Рудолф Нуреев, гениалният балетист, остави на света не само незабравимите си танцови изпълнения, но и едно предсмъртно писмо, което е истинско обяснение в любов към танца. Страстта, която изпълни живота му със смисъл и вдъхновение. Танцът. Това беше всичко за мен. Промяната, която той внесе в живота ми, беше толкова дълбока, че усещах дори миризмата на кожата си да се променя, когато обувах износените си обувки. Още като дете, изгарящ от желание да танцувам, бягах от училище или оставях работата на полето с баща ми и братята ми, за да извървя тези 2 километра до школата по танци. Въпреки обстоятелствата, които не предвещаваха светло бъдеще, аз бях там. С обувки, които не бяха нови, но с тяло, което сякаш летеше над облаците, когато започваше музиката. Танцът беше моят смисъл, моето бягство и моята свобода. С всяко движение, с всяка крачка, мускулите ми се преобразяваха в думи и поезия. Танцът беше вятърът в ръцете ми и радостта, която споделях с други момчета като мен, които също може би никога нямаше да станат танцори. Заедно преодолявахме усилието и се обливахме в пот. 13 години Нуреев учи и работи, но въпреки че животът го принуждава да работи на полето, той никога не спира да танцува. Учех се да танцувам. Беше невъзможно да не го правя. Не можех да си представя живот, в който не усещам как земята се преобразява под краката ми. Или как тялото ми не се изгубва в музиката, опитвайки непрекъснато нови стъпки. Всеки ден се събуждах и всичко, за което можех да мисля, беше моментът, в който отново ще обуя обувките за танци. Моментът, в който ще се наслаждавам на цялото си тяло, пламтящо от страст. Когато беше в залата с мирис на камфор и дърво, Нуреев се чувстваше като орел, който владее света. Бях поет сред поетите, споделя той. В тези моменти, застинали в танц, бях навсякъде и бях всичко. Рудолф си спомня и за една балерина, Елена Владислова, която, макар и красива и талантлива, танцуваше заради прослушванията и годишните концерти. Елена танцуваше заради признанието, което търсеше, но когато не успя да постигне успеха, който очакваше, тя се отказа. За разлика от нея, аз танцувах не заради признанието, а защото танцът беше моето верою, моята потребност, моите неизказани думи. Танцувах, защото само така можех да преодолея границите на социалния си статус, на срамежливостта си, на срама си. И ето, че след години на упорит труд, една случайност промени живота му. Солистът за годишния концерт се контузва и Нуреев, който знаеше всяко движение на хореографията, защото бе репетирал тихо всяка стъпка, получи своя шанс. Дадоха ми неговите нови лъскави дрехи и след 13 години на неуморен труд, най-накрая ми възложиха отговорността да покажа уменията си на сцената. Но не почувствах нищо различно в този момент. Докато бях на сцената, имах чувството, че танцувам в студиото без танцов костюм. За мен единствено важен беше танцът, а аплодисментите достигаха до мен като ехо. Този момент бе повратна точка в живота му. От тогава името на Рудолф Нуреев започна да се споменава от всеки, но страстта му към танца остана непроменена. Въпреки че кариерата ми тръгна нагоре и се превърнах в една от най-ярките звезди в света на танца, продължих да помагам на баща си в работата на полето. Сега знам, че ще умра, защото тази болест не прощава. Тялото ми е в капан, отслабвам, но дори сега танцът ми дава свободата да бъда. Тук съм. Тялото ми угасва, но танцувам с ума си. Летя отвъд думите и болката си. Нуреев знае, че е оползотворил своя живот по начин, който го изпълва със смисъл и удовлетворение. Научих, че когато сме уморени и е необходимо усилие да станем и да танцуваме, трябва да погледнем отвъд физическата болка. Танцът не е само за признание и успех, а за дълбокото разбиране на живота. Ако не можем да усетим пълното удоволствие от движението, значи ни е обягнала същността на живота. А тя е законът на любовта. Обичаш, защото изпитваш такава потребност, а не за да получиш нещо в замяна. И така, Нуреев завършва писмото си с благодарност. Аз умирам. Но благодаря на Бог, че ми даде тяло, с което можех да танцувам, за да не пропилея нито миг от този прекрасен дар на живота.
Още интересна информация за света на танците може да намерите в официалния ни сайт infinityteambg.com.